И така, в последните години заради високите цени много българи се отказаха от услугите на топлофикация и решиха да се отопляват на ток с климатици. Предимството на климатика е в това, че през зимата топли, а през лятото охлажда. А недостатъкът, разбира се, се отчита в месечните ни сметки за ток. Как можем да направим климатика икономичен и едновременно с това ефективен, ще разберем сега от Ивайло Стоянов, който е технически директор на фирма за климатици у нас. Здравейте. Привет. Здравейте. Вие сте инженер, нали? Да, инженер Ивайло Стоянов. Чудесно. Да даваме направо с прагматичните неща. Много хора имат климатици и още всичко, което правят с тях е да натискат копчето. Точно така. Значи основно грешката, която правиме, е да я настроим на най-големия градус, да пуснем климатика и съответно да чакаме да се стопли. Като ни се стопли прекалено много помещението, съответно изключваме климатика. Но това не прави климатика ни ефективен, нито пък икономичен. А как трябва да се постъпва? Значи, по принцип, в режим отопление е хубаво да настроим климатика между 22 и 25 градуса. А не на 28-9, или както слагат хора. 23-25, за да може той, като си постигне температурата, да изключи, да си поддържа температурата или да забави своето действие, така че да бъде по-икономичен. Това е първа стъпка. После? Това е първа стъпка. По принцип, това е основното, което един човек трябва да прави. А чувал съм, че не трябва да се изключва климатика, т.е. да работи постоянно, за да бъде най-икономичен и ефективен. Това вярно ли е? Така е, наистина. Би трябвало по принцип да не се изключва климатика, но честно казано, в дните, които температурата е около 0 или 5 градуса, хората спокойно, когато не са си вкъщи, могат да се изключат климатика, тъй като тези 7-8 часа той все пак харчи енергия, като се върнат си го пускат. Но когато навънка наистина температурите са под нулата, задължително е климатика да се остави да работи постоянно, за да може да е икономичен и винаги да имаме приятна температура. А иначе, ако го изключиш, после може и да не може да се включи. Или? Не, в принцип би трябвало да се включи. Всички по-добри климатици. Тоест няма да замръзне, така ли? Не би трябвало да Но има замръзне. реални хора, които са имали такъв казус. Защо се е получило това? Значи това се получава в принцип при по-ниско ефективните климатици, които нямат допълнителен нагревател за подгряване на маслото на компресора. Така че то не може да има една нормална температура за стартиране, когато навънка е минус 15 градуса, съответно и маслото на компресора е минус 15 градуса и при един такъв старт то не може да развърти. Тоест зависи от качеството на климатика. Всичко си зависи от качеството на климатика. Добре, ми е любопитно друго. Дистанционното на климатика обикновено изпълнено с какви ли не функции. Аз като потребител и мисля, че други хора се объркват. Как точно да се настрои? Има силно вентилатор, слаб, среден, автоматичен. Има видове духане. Така прави перката, па седи само. Нали разбирате? Тоест, някаква подходяща комбинация от всичко това, защото човек се обърква иначе в тези функции. Значи да ви кажа, най-доброто е автоматичният режим на работа на климатика, което е автоматичният режим на вентилатора. Всичко да е автоматично. Значи той, когато си постигне градусите, ще намали своите обороти, когато има нужда, ще ги увеличи. Сега, когато ви няма вкъщи, има копченце Powerful, натискате го за 20 минутки, абсолютно много бързо климатика обменя въздуха, той тогава работи на пълна мощност. Но по принцип това ни притеснява като шум, все пак пълната мощност на климатика, никой не му е приятно да го слуша. Така че един автоматичен режим той ще регулира, като си постигне температурата и своята скорост на вентилация, така че да не ви е неприятно. Има ли изчисления колко можеш да спестиш реално, ако го ползваш по всички правила, в сравнение с импровизациите, които повечето от нас правят? Значи, по принцип, такива сравнения всеки си прави индивидуално. Вие някакви наблюдения имате ли? Значи, по принцип, наши наблюдения от пазара са, че масово климатиците, които са от 2 кВт и половина, 3 кВт, т.е. 9 и 12, горе-долу в един натоварен режим на работа, почти 12 часа на ден, не би трябвало да ви консумират повече от 40 до 50 лева някакъв супер максимум като разход на енергия за месец. Това звучи приемливо. Така че едно домакинство спокойно с едни 100-150 лева, 2 до 3 климатика в неговото жилище, може да се отопли зимата. Добре, много хора смятат, че климатиците общо взето сеят зарази, заради това, че въртят един и същи въздух. Каква е истината тук? Така е, наистина е така. Значи, по принцип, климатици дори в домашни условия. Значи, препоръчително е филтрите на климатика, което е единственото нещо първоначално за поддръжка, са филтрите на климатика. Желателно е те минимум 2 пъти в месеца или веднъж в месеца да се свалят, да се измият и пак да се сложат. Естествено, всеки един човек това не го прави на домашни условия всеки път. Когато климатика спре да му работи както трябва, тогава се сеща да почисти филтри и всичко. И какво се случва през това време, в което не си почистиме филтъра по отношение на бактериите и така? Значи всички бактерии седат залепени на него.
Точно поради тази причина е хубаво пролетта и есента климатиците да се подготвят за съответния период от време. Т.е. да се прави една профилактика, когато климатика е нов на 1-2 години, не е винаги нужно това нещо. Но станали на повече от 2 години, просто задължително, минимум веднъж или 2 пъти в годината климатика, трябва да му се прави пълна профилактика, за да могат всички тези бактерии да се махнат. А под пълна профилактика имате предвид какво? Е ли това нещо, което всеки би могъл сам да свърши? Или трябва специалист? Не, по принцип викат се фирма, ние си имаме специални препарати, с които се изпръсква и вътрешното тяло, и външното тяло. Ако трябва да се разглабя някоя част, почиства се, тъй като може и гъбички да възникват и всякакви такива микроби, така че каквото е нужно се прави. Ако трябва се разглобява целият климатик на части, почиства се и се възстановява. Това отново е свързано с разходи, знаете. Горе колко струва една такава услуга? Една такава услуга е между 60 и 80 лева по принцип за климатик, за вътрешно и външно. Това означава, че човек, ако има 2-3 климатика, трябва да даде съответните пари, което не е 160-240 лева, което не е много малко. Не е много малко, но ако искате да нямате микроби вкъщи, това е единствения начин. Добре, много важно е и как е редно да проветряваш. Значи, като си говорим за ефективност и икономичност, оставяш го включен и отваряш да се проветри или изключваш и отваряш как? Не. Значи по принцип това, което правиме, нали, да отвориме вратата и съответно влиза студения въздух, това се отразява, значи влиза въздуха, но ни се отразява на икономията на климатика. Защото той трябва да компенсира. Защото той трябва да компенсира този студен въздух, пак трябва да го развърти, пак трябва да го стопли. Така че дали ще по време на климатика, дали ще работи или няма да работи, влизането на пресен въздух при всички случаи трябва да се компенсира с работа на климатик. Добре, но въпросът е как е по-разумно. Защото ти в някакъв момент трябва да проветриш. Не може да... Особено ако се готви или се пушат цигари вкъщи. Отваряте и си проветрявате, но отваряте за 5-10 минутки и след това затваряте прозореца, нали? Добре. Благодарим за вашето гостуване, инженер. Всичко добро. Благодаря за полезните съвети.